Здравейте! Тема на краткото ревю днес е как да си прецакаме неубиваемия мод за един ден. Така, Aegis Hicks. Правил съм ревюта с него, чудесно работещ мод, без всякакви проблеми. Какво може да се случи още първия ден? Ами, може да го зареем с течност. Добре, няма, ще кажете, моде IP67-8. Как така? Ами, ще ви покажа единствения начин, по който може да убиете неубиваем мод. Ето, показвам. Значи, вземаме, отваряме зареждането, microUSB. Включваме го да се зарежда. Еде. Така, включваме го да се зарежда и оставяме на него един, това е примерен изпарител, и оставяме на него един изпарител, примерно смок. Много обичам фирмата смок. Така, и оставяме на него един изпарител, който обаче тече. Защо не мога да го включа? Мистика. Така, и от тук, от изпарителя, протича течност, влиза тук през конектора, където вече не е защитено от тапа, и напълва целия мод. И това е първата вечер. На всички спечелили казваме честито. Така, вижте как го оправихме.
Ето го в разгубен вид. Значи проникването на течността е станало по следния начин. Махната капачка, включено USB зареждане и изпарител, който е тук. Изпарителът е протекал и през отворената капачка се е напълнило и няма как да спасиш положението в този случай. Така, имаше течност по цялата пратка, до процесора беше стигнало, по инверторите и така нататък. Това всичкото бе подсушено. Така, това е пина за средната точка. Тук отдолу са двата конектора. Тук имаме капсуролане. Тук след като сложим пратката има... Ще го капсуроламе тук по ръба. Тук навсякъде. И после ще го затворим. Така, това беше ремонта на мода. Видяхте как бе отворен, как бе почистен, след това как бе затворен и как бе капсурован отново с силикони. Тук. Това е от мен. Не зареждайте мода, ако не сте сигурни в това дали не ви тече изпарителя. От мен, от Смокинг Маняк, до скоро виждане!